2, 1. Здравейте на всички! Аз съм Наско, а това е Маркович. Ние сме Санатани Трам. Влизаме сега с баскет и каса. Всеки снер точен ритъм е класа. Вдигаме ниво, като вдигаме тълта. Микрофоните зад нас, нашите сега. Влизам на сцената и тя става моя. Опъвам ли бро и те хваща параноя. Баса тук си чак тепи земята. Преди батъл с нас и треперят краката. Готови? Много шуми за двамата. Санатани Трам.